Мечката и лошата дума. Закачило се едно горско мече в горския хръсталак. Ха насам, ха натам, не помръдва. Добре, че минавал наблизо дърварят. Оставил той секирата, избавил мечето и го пуснал да си ходи. Като видяла това мецана, настигнала добрия човек и му рекла: Жив да си, дърварю, ти спаси моето мече. Искаш ли да станем побратими? Съгласил се той, как да откаже на страшния звяр. От благодарност мечката го нагостила и преди да го отпрати по живо по здраво, посегнала да го целуне. Ох, мецано, колко лошо ти мериш устата! Намръщил се дърварят. Мечката се навела и тихо продумала: Удари ме сега с секирата. Какво говориш, мецано? Как да те ударя? Нали си моя сестра? Удари ме или ще те изям. Оплашил се дърварят и що да стори? Послушал я, замахнал с секирата и я стоварил върху шията й. Мечката изръмжала, обърнала му гръб и си тръгнала. Минали години. Един ден дърварят пак се натъкнал на мецана в гората. Добра среща, побратиме, зарадвала му се тя. Човекът отначало се оплашил, но като видял, че от дълбоката рана на шията й няма и следа, прегърнал своята стара познайница и попитал: Как си, мецано? Мина ли ти раната, която ти нанесох с секирата? Мечката го погледнала тъжно и отвърнала: Слушай какво ще ти кажа, човече. Лошата рана заздравява, но лоша дума не се забравя.